Здравейте, приятели, съмишленици и вие, опоненти на нашата телевизика на утопистите. Още в самото начало искам да предупредя, че в днешното предаване, в края на днешното предаване, ще направя лично изявление, с което не ангажирам никой от приятелите, съмишленниците, дори и опонентите на телевизиката. А сега да започваме направо по темата, която е продиктувана от следната хипотеза. Заживя ли вече България в новото средновековие? Сега ще ви прочета нещо, за да се опитам да бъда по-точен. На мен ми трябваха около 30-тина години, за да си формирам този начин на мислене. В историята, както и в природата, съществува определен ритъм. Извършва се ритмична смяна на епохи и периоди. Смяна на типове култура, има приливи и отливи, подеми и сривове. Ритмичността и периодичността са присъщи на всеки живот. Епохите биват определени като органически и критически. Нощни и дневни, сакрални и секурални. На нас ни е съдено да живеем в историческото време на смяна на епохите. Старият свят на новата история, самият той все още нарича себе си по стар навик нов, е остарял и е грохнал. Върви към края си на една разлага, зараждаща се един още непознат свят. И забележителното е, че краят на стария свят и зараждането на новия възприемат като революция, а други като реакция. Революционността и реакционността днес така са се смесили и объркали, че се е заличила всякаква отчетливост в употребата на тези термини. Нашата епоха аз обозначавам условно като край на новата история и начало на новото средновековие. Не предсказвам по какъв път историята задължително ще тръгне. Искам само проблематично да очертая идеалните черти и тенденции на новия тип общество и култура. Моите мисли често се възприемат абсолютно превратно и от тях се извличат абсолютно погрешни изводи. Обяснявам си го с това,
че начинът ми на мислене се тълкува с категориите на новата история. Че искат той да бъде отнесен към една от насоките на новата история. Докато по същество, моята мисъл се свежда до това, че всички категории на мислене в новата история, всичките и насоки са изчерпани и започва мисленето на друг свят, света на новото средновековие. Духовните начала на новата история са изхабили себе си и живели са себе си, духовните й сили са изтощени до крайност. Не съм нито професор Иво Христов, още повече пък прероденият граф Сен-Жермен под прикритието на Стойчо Керев, за да мога да съчиня ей такава характеристика на днешното смутно време. Само искам да подам един жокер относно това мислене. Чух, че днес в парламента влязал този, който си е присвоил единственото право да предопределя българската ни съдба, поговорил си с председателя на парламента и той взел, че подал оставка. След това парламентът избрал някаква дама за нов председател на народното представителство. Нямам снимката на предишния председател на Народното събрание, още повече почти нищо не съм чувал и не знам за новата председателка. Но искам да ги предупредя, че авторът на прочетеното преди малко от мен не е от Кърджалийският избирателен регион, не е от някоя от опозиционните политически партии в България, а тези неща са написани още в далечната 1924 година в Берлин, в онези времена, когато започва покварата на 20-тият век, които изключително много съвпадат с днешната ситуация за началото на 21 век, в който, надявам се, всеки би се съгласил, че светът е отново пред саморазрушение. Ето за кого става дума. Разбира се, подсказа ми го нашият основен рекламодател историята. Аз, казва тя, съм имала много любовници през дългия си живот. Но той ми е някак много скъп заради това, което остави вътре в мен. И което, казва, надявам се, ще ви накара днес вие хората най-после да се освестите. Thank you.
Кой е Николай Бердяев и защо е любовникът оставил едни от най-трайните впечатления в нашата рекламодателка историята, го оставям за коментарите под днешното ни предаване. Дори очаквам и председателката на Народното събрание да се включи. А сега си мисля следното. Ние тук с вас можем безкрайно да си играем на телевизийка. То е една телевизийка. Нито звукът ни звук, нито осветлението осветление, нито картината картина. Замислите ни, пък изобщо не искам да говорим. И затова предвид събитията, които главоломно се развиват явно в нашият икономически, политически и културен живот, е време да погледнем сериозно на нещата. Защото чувам из бакалията, покрай дюнерджийницата, по пазара, в махалата, отчаяващи неща. Демокрацията била в опасност. Вярно ли е? Днеска председател на Народното събрание подава оставка в парламентарна република. Е, вярно, че някой отшел не му казал да го направи, но това е друг отделен въпрос на друго предаване. Истина ли е всичко това? В каква България живееме? И дали няма се окаже вярно това, че е настъпило за нас поне вече новото средновековие. Затова да спрем да си играем и на телевизика и да се обърнем към сериозните медии, професионалните медии. Така наречения днеска мейнстрим. И тъкмо е петък. Нека да видим какво ни казва по въпроса какво се случва в държавата, какво се е случило днеска в държавата, едно от най-авторитетните политически публицистични предавания в българския ефир. Обръщаме се към обществените медии, защото те са под най-сигурния контрол на оне мистър Франк от онази фондация Америка за България, която гарантира нашата вярна посока като общество. Нека да направим една заемка от професионалистите. Срещаме се за втори път в този празничен ден, приятели на Панорама. Едно много важно природно явление предизвика тази наша извънредна емисия. Нашата подвижна телевизионна станция замина за мястото на природното явление. За съжаление, ние все още не можем да получим картина от там, тъй като явно има някакви смущения по трасето. Какво собствено представлява това природно явление? За първи път в историята на града, а подир малко и на вашите телевизионни екрани, ще се появи яйце с такива големи размери. Ние все още не знаем неговия произход. Много граждани вече се обаждаха по телефона и твърдяха, че това е яйце от друга цивилизация. Някои предлагаха да се вземат извънредни мерки, защото е възможно яйцето да е заредено с взрив и да се предизвика експлозия. Впрочем, имаме и картина. Уважаеми зрители, въпреки трудностите, които вие сами забелязвате, българската телевизия ще положи всички усилия, за да ви информира най-изчерпателно за това изключително природно явление, което смущава всички ни от тази сутрин. Другарко Чолакова, в студиото не е ясно, вижда се само дим. При нас картината е ясна, само че има много мъгла. Поне чувате ли ме добре?
Звукът е добър, докато се избистри картината, нека продължим само с говор, но много ви моля, Бригита, надминете себе си в тия трудни минути. В какъв смисъл? Направете говора си по-образен, за да можем да заместим отчасти липсата на образ. Успяхте ли да посетите Академията на науките? Разбира се, че посетихме Академията на науките, срещнахме се с неин представител. Той отхвърли всички предположения за извънземния произход на яйцето. Освен това даде уверение на българската телевизия, че Академията разполага с достатъчен брой научни институти, научни работници, научна мисъл, за да може в най-скоро време да информира, да проучи произхода на това изключително природно явление. Освен това, направи ми силно впечатление оживлението, което цари в Академията и във всички нейни научни институти. Навсякъде се говореше, слава Богу, сега ще имаме работа за години напред. Уважаеми зрители, подир Академията на науките, посетихме и Софийската община. Казвам посетихме, защото бяхме заедно с колежката Божана Димитрова от Радио София. Там, разбира се, заседаваха. Оказа се, че появата на това яйце поставя неотложни въпроси за разрешаване. На първо място, както ни информираха, за местожителството, жителството му в столицата. Да, и не само за жителството. Архитектите се страхуваха, че това яйце, тази негова овална форма, няма да може да бъде добре да бъде ситуирана в генералния план на столицата, но журналистите, които бяха там, остроумно забелязаха, че във всички случаи то ще се измъти малко по-рано, отколкото генералния план на милионната столица. Ние с Божана Димитрова се присъединихме към мнението на нашите колеги от вестниците. Виждам, че се разхождате с един апарат. Какво всъщност правите? Да, опитваме се да измерим нивото на шума в тази част на града. Ние разговаряме с вас в началото на булевард Руски, ако въобще може да бъде наречен булевард вече Руски, след серията промени, които преживя. И също Орлов мост, ако също можем да говорим за орлите на Орлов мост, виждате, клюмнали са съвсем. Нека да се опитаме да ги видим и с камерата, макар и в мъгла. Стават, така да се каже, безучастни на високото равнище на шума и на децибелите, които произвежда уличния шум тук в този район. Измерихте ли вече и децибелите на яйцето? Да, не можем да пропуснем такъв случай, ако това ви интересува. 14 децибела. Извинете, това много ли е или малко? 20 децибела, за да се ориентират зрителите по-добре. 20 децибела са отбелязани в Есенна гора, когато при тих есенен вятър падат есенните листа, но това е една сложна материя, много деликатна с децибелите или децибалите. Може би по-добре е да чуем. Поради голямото струпване на хора и любопитството, с появата си яйцето внесе смут в реда и в движението. В някои улици се получиха задръствания на автомобили, пешеходците нарушиха правилата на движението и това наложи яйцето, водено от пилотна кола, да бъде изнесено извън пределите на града. Ето тук можем да наблюдаваме неговото придвижване и сами да се убедим колко е трудно, когато трябва през града да преминава извън габаритен товар. По съобщение на Бригита Чолакова, някои студенти са напуснали лекциите, за да излязат на улиците, нещо, което се случва за първи път в историята на университета. А според данни на Божана Димитрова, от разтворените прозорци на къщите се разнася мирис на загорели тенджери. Тъй като в града не можа да се намери подходяща зала, където да бъде подслонено това уникално природно явление, то временно ще бъде приютено в един сеновал в подстъпите на Витоша. В момента вие виждате платформата, обслужващия персонал, както и екипа, който ще се грижи за яйцето.
Друго нещо са си професионалите. Веднага всичко става ясно. И най-вече обектът, който заплашва, ако не националната ни сигурност, то поне стабилитета на държавата. Дали пък това яйце, радичковото, не е символът на новото средновековие, в което сме заживели? И не е ли точно то най-голямата заплаха, за която се вайка от днес целият ни политически истаблишмент след оставката на председателят на Народното събрание и възцаряването на трона му на нова председателка? А именно въпросът, който страшно много ги вълнува, е: олеле, как ще се изложим сега с тези политически кризи при предстоящото председателство на Европейския съвет от нашата малка България? Това, че демокрацията е в заплаха, стана малко по-рано ясно. В едно телевизионно интервю относно предстоящото ни височайше председателство изразих опасенията, че по време на това председателство като нищо могат да се случат някои необичайни закуски в някои европейски посолства с представители от българи, които се питат: абе, в какъв свят заживя България? Защото има вече основателни подозрения, че самите европейци се питат: абе, дали нещата в България наистина са така, както идват и ни ги разправят в Брюксела първенците? И ще ви кажа, че тия дни в хлебарницата на Бай Стоил Тестото, малко преди да я затвори, защото, нали, казахме в нашите махленски историйки, че ще му проверяват приватизационната сделка, как така осъмнал като собственик на хлебарница и с колко чувала брашно в най-гладните български години, взех, че срещнах няколко души, дето вече получили покана от някои посолства за някакви такива мистично-ритуални закуски на дипломати с представители на народните слоеви от типа на онази прословутата с френския президент Франсуа Митеран през януари 1989 година. И полюбописвах така, бе, какво ще им казвате на тези европейски дипломати за България? И те взеха, че ми показаха една онагледацийка. Нека да я видим.
знам за вас, но аз като я изгледах за първи път, страх ме хвана. Ами, ако я види министърката по въпросите ни за председателството, ако я види новата председателка на парламента, а не дай си Боже началникът им, ами, какво ще кажат големите му началници от Брюксела, изобщо не знам. Затова пуснах ви да я изгледате, за да видите, че приказките за тези прословути закуски, които понякога променят съдбата на цели народи, не са така вятър работа, не са махленска историка, но утре веднага я връщам на моите самахленци, дето висят и чакат бай Стоил тестото отново да отвори хлебарницата, те да си му мислят, като са ги правили тези унагледацийки. Аз съм лесен. Дипломатите с утописти не се занимават. Така де, както е известно, утопистите само мечтаят. Откъде ще им дойде на акъла и откъде такъв капацитет в тях да съставят такава компромацийка? Та това си е жив нелегален видеопозив за сваляне на демократично избраната власт и за омаскаряването на държавата пред големите началници в Брюксела. Ние утопистите, откакто вече сме си под контрола на уважавания мистър Франк от онази фондации, където мисли чак от Америка бъдещето ни за България, вече сме си под абсолютно строг контрол. И понеже в последно време мало и голямо хлътнало в българската политика по свои си съображения се вълнува от генералния въпрос кой клати държавата и иска да сваля демократично избраното ни правителство, ето, че дойде време и за моето лично обяснение, което ви обещах в началото на нашето предаване. Ще го прочета. Написал съм си го. Нямам опит в такива словоизлияния, за пръв път ми е. Затова ще го чета. Уважаеми приятели и съмишленици, за опонентите не съм сигурен. От известно време зачестяват призивите към мен, къде открито тук в социалните мрежи, къде в лични писма, някои от тях дори на хартия, къде из махалата, тихо мълком, да съм влизал в политиката, каквото и да означава това действие. Отечеството било в опасност. Затова сега ще бъда напълно откровен с вас. Утопистите може и да сме мечтатели, но поне сме откровенни хора, за разлика май от тия нашенци, към които ме подтиквате да ходя. Да, скъпи приятели, отечеството наистина е в опасност. Голяма опасност. Съдбовна опасност. Ще го има ли? Или вече го затриваме? Но хора от моето поколение, като мен самия, не можем да спасим България. Единственото, което сме длъжни да направим, е да се покаем пред поколенията след себе си. За Българията, която им завещаваме. Ние сме излъганото поколение, самозаблудилото се, наивно поколение. Ние с собствените си ръце
и умове, сътворихме всички възможни грехове, които направиха прехода на България към един по-добър свят вече почти невъзможен. Вкупом съгрешихме. Кой с делата си, а останалите с мълчанието си. И върнахме България в ново средновековие. Грешахме и мълчахме. Най-напред не успяхме да запазим достоинството на поколението пред нас, нашите родители, градили държавата, която ние като лакоми и напълно безотговорни и безхаберни деца саморазгравихме. След това оставихме чужди да възпитават нашите деца. Външни благодетели, в кавички, да ги учат на що е това родина и любов към ближния. А днес дори отказваме да си признаем собствените неудачи, хвърляйки вината помежду си, като най-силната отрова, умъртвяваща обществото ни. Днес се самоунищожаваме сами като народ, като нация, като българи. Водят ни слепци от нашето греховно поколение, погазвайки вече най-вулгарно всяка свободна воля за човешко достоинство и чест, преследвайки единствено егоистичната си цел – богатство и власт. Нашето прокълнато вече поколение няма моралното право да бъде лидер на следващото поколение, на вас, младите хора. Отечеството, тая България, винаги е била спасявана от млади и необременени от миналото мечтатели за свободна и наша чиста и свята република. Затова аз нямам вече място в политиката. Няма да ми стигне времето за прошка за всичките си грехове. Но чувствам, поемам задължението дори, че ако вие, бъдещето на България, каквото и да е то, се самоорганизирате, размислите, решите се и поемете битката за достоинството на своя народ, то аз съм задължен да дойда при вас. Не да ви водя, а да ви разкажа покаянието си, което ще се отнася и за все по-отчаяните ни връстници. Имате два пътя, драги млади хора. Първият води до командира, генерала на сметките, генерала на надеждите, комисарката и философа. И не дай Боже до днешните патриотари. Вторият път води единствено до вас самите. Този път е труден, неравен, болезнен дори. Но вие избирате. Аз мога само да ви последвам по този път. Бъдещето на България е единствено във вашите умове, сърца и ръце. Вашите връстници от Европа вече се подготвят да тръгнат по този път, да отвоюват страните и народите си от самозабравилата се брюкселска партийна
олигархия. Вашите връстници мечтаят за една нова Европа. А вие, младите българи, дали мечтаете за една нова България в една нова Европа? В крайна сметка, изборът е ваш. С това се разделям, уважаеми зрители на телевизията на утопистите, и ако е рекал Бог и сегашният му наместник тук под нашите земи да ни има, ще се видим следващата седмица. Желая всичко най-добро! Битката за достоинството на един народ.